Някой си бил много лаком. Веднъж ял, ял, та изял цяло печено прасе. Напълнил си стомаха, та му се видяло малко и рекал: «О, Господи, защо си ми дал две очи, а не два стомаха?» Човекът изял цялото си имане, погладувал няколко дни и рекал: «О, Господи, добре, че си ми дал един стомах, че ако са два, отдавна да съм пукнал от глад».